Здравейте! Как да си помогнем в борбата с целулита? Всички знаем, че антицелулитните масажи са полезни, че лимфният дренаж също е много полезен, че редукцията на много сладката и солена храна също ще помогне, пиенето на вода също ще помогне, детокс на тялото, било чрез храна или чрез други средства, също е полезно. Кое обаче често е подценявано? Това е коремната зона. Въпреки че се прави масаж на коремната зона, масажът е по-често за кожата. Преди години аз също правех антицелулитни масажи, сега вече не, но работата и изобщо обучението за антицелулитната работа е повече работа върху самата кожа, защото целулите се образуват там, в най-долния слой на кожата. В хиподермата са целулитните натрупвания и ние трябва съответно да ги обработим и премахнем. Как обаче ще ги премахнем, ако лимфната система работи на по-малко от 50% от капацитета си? Защото ние раздвижваме зоните, а лимфната система или лимфата е тази, която трябва да изчисти всичко това, което ние сме обработили, най-често по бедрата, и да го премахне оттам. Лимфната система от долните крайници преминава през коремната зона, съответно на нивото на ребрата през диафрагмата, за да стигне заедно с венозната система до сърцето. Много често има блокажи в коремния регион. Дори при слаби жени се получават спазми на различни органи, спазми на връзките между органите. Ако жената работи дълго приведена, е седнала на компютър или пък права в някаква неудобна позиция, също може да се появят различни спазми на много региони. Един от тях е спазъма на хълбочната артерия или хълбочния регион, тъй като дебелото черво се залавя за хълбока чрез едни къси връшчици. Когато тези връзки са много спазмирани и лимфното и венозно оттичане и работата на коремната аорта, тя е притисната, също се затормозява. И за нас е важно лимфното и венозно оттичане да бъдат добри. Така че работата върху хълбочния регион ще бъде много полезна. От едната и от другата половина тя е работа вече в дълбочина, не е работа за кожата. По същия начин, за да премине лимфната система през диафрагмата, защото диафрагмата е разположена на нивото на ребрата, разделя коремната от гръдната кухина. Ако трудно ще премине, съответно притисната е диафрагмата, много често отвора на самата диафрагма също е блокиран в някаква позиция и лимфното оттичане също може да не е достатъчно добро. Работата върху хълбочните региони и върху реберните региони е много важна за базовия лимфопоток. Като отделните органи също може да имат спазми, така че работата, висцералната терапия върху коремната зона може да допринесе за работата на лимфната система и съответно много по-добре да се извършва лимфооттичането. Тук е много полезно да правим също и диафрагмалното дишане, коремното дишане, които помагат на работата на органите да не се получават въпросните блокажи, както да отработим спазмите. Отработването на спазмите може да изпълняваме сами, като на нивото на пъпа взимаме точката, която ето е при мен къде се намира пъпа, поставяме двете ръце, същото може да го правите и с тенис топчица и завъртаме лекичко по часовниковата стрелка. Много е важно завъртането да бъде по часовниковата стрелка. Като движението е с умерена сила, ако изпитате болка, означава, че наистина има някакъв блокаж и спазъм там. След което преминаваме по часовниковата стрелка встрани от пъпа. Продължаваме отново по часовниковата стрелка отдолу, като на всеки регион може да разтривате или да правите лека вибрацийка до 2 минутки. Може да направите по 1 минутка едно минаване, след което пак 1 минутка второ минаване. Можете да размачквате общо корема, но той си влиза в антицелулитните процедури, които невероятно правите. Работата върху спазмите на органите допълнително подпомага този масаж. Дишането може да правите сух четков масаж за подобряване на лимфната система. Ако правите много целулит в ръцете, съответно блокаж може да имате в гръдния регион. Стойката ви да е леко изгърбена. Тогава обработвате целият регион, лимфна зона се води този регион. И ако ви боли, това означава, че също лимфооттичането не е много добро. Също лимфооттичането от главата, шията и ръцете преминава пак отново към сърцето през този регион. Така че е полезно да правите и разтривания на зоните
освен работа върху бедрата или ръцете, лимфните региони е хубаво да се включват и работа върху спазмите на вътрешните органи. Така многократно се увеличава ефективността на самия масаж. Пиенето на вода нищо не може да го замести. Правилната храна също нищо не може да я замести, но и емоционалният фактор, защо ядем повече или защо конкретна храна искаме да хапнем, защо не се движим. Движението е базов елемент от общото физическо състояние. Колкото повече ние се движим, толкова по-малко ще мислим за храна. Много са компонентите. Хубаво е да се включат максимално повече и да забележим кое при нас липсва. Дали движението, дали храненето не е добро, дали имаме някакъв емоционален затормозяващ фактор. Пак казвам, че няма значение дали сме много пълни, дали сме слаби. Тук целулитните натрупвания могат да са много или малко. Така че има значение всичко, което правим. Вижте кой елемент при вас трябва да се добави и съответно го добавете. Това е за сега от мен. Хубав ден!